Здравейте, хора, днеска си се возим на Манев, Не се оправиха фаровете.
едно 50. Хей, сега съм го правил изцяло рейса. Ето, той ще е бил с големи проблеми автобуса. А сега нещо са, явно са го вкарвали в сервиса в рейса. Тъй като не се чува такъв гарен звук от него. Аре, моя номера, инвентарния му е сложен. Точно като на 21.47. Само дето фарчетата са малко по-различни. Сега да видим как ще тъгне тук на светофара. Газ. Даже пуша за... Това ще ви е хора, надявам се ви е харесало. Ако е така, поставете бутилка, абонирайте се и от мен, хора, чао!